Пускай го и когато... Матейче, тате, един ден тате ще доведе тук при баците Георги, да видиш тате как се работи, как земята ражда, какво не е дал дядо Божие. И да знаеш, тате, че с честния труд се стига напред, който обича. И да ти остане така от баща ти, че няма срамна работа, първо. Второ, мога да видиш бат ти Георги какво прави и как неговите деца се возят на тракторите. И да знаеш, тате, че навсякъде земята си е земя без значение дали си в Добрич, в София, във Варна, на края на света. Така, тате, това исках да ти кажа. Да знаеш, че човека рече ще стане кръстник, ме е подарил. Той е ваучер, батко ти Цоко хореографа и хората от танците. Обичам те, тате, и мама също я обичам. Супер. И на моя дядо Тодор искам да кажа, защото знам, че ме гледа от някъде, да му благодаря, че ме качи на трактор преди 30 години. И на дядо Васко също да му кажа, защото и той ме гледа от някъде, че без агрономи като него аз нямаше да обичам земеделието. И сега всички ще гледате, знаете, че аз съм емоционален рева. И няма лошо, защото кмета на Чавдар Гришата ми е казал, че един истински мъж трябва да може да плаче. Ами, това исках да ви кажа. Аз продължавам да карам трактора при Георги и очаквайте следващите подаръци от мене да са тук с този трактор. Чао!